участниците. Да поговорим с някои от участниците, които ще ни разкажат повече за специфичността на състезанието. След малко ще започне състезанието. Ти лично с каква нагласа си на него? Какви са твоите очаквания? Надявам се да има хубав вятър, така че момчета да покажат всичко, което могат. Нагласата е. Това е първото състезание за годината. Надяваме се всичко да мине перфектно. Да стремежа да промотираме този спорт тук в България. Имаме си условията и се надяваме колкото се може повече да се популяризира. Специално този клас, който ще проведе днес, е курс рейсинга. Той се надяваме да стане олимпийски клас в близките години и гледаме да подготвяме младите надежди на България за добро представяне. А каква е разликата в този клас точно? Какво е по-специфичното при него? При него използват се по-големи дъски, състезават се, нали, има си вехи, които са по схема, която предварително в момента даже състезателите им се обясняват откъде трябва да минат, какво трябва да направят, пускат се всички наведнъж и то е като състезание. Като първо едно правят са 2 обиколки, който финишира първи. Този клас специално е за скорост. Значи в кайтсърфинга има различни видове стилове, да кажем. Това е курс рейс, има фристайл, който е с трикове, има уейв, който се кара на вълни, фрирайдинг, който си е просто каране из морето. Наскоро има и уейк стайл, който идва от уейкбординга. Също е доста популярен напоследък. Значи днес на това състезание няма да видим тези скокове, които знаем по принцип са много интересни. Не. Ако има достатъчно вятър да се направи дисциплината хенгтайм, която всъщност е засичане на времето, което е във въздуха. От отлепенето във водата до приземяването отново ще се видят скокове, но специално в курс рейсинга няма скокове. Тук е просто състезание за скорост, кой ще стигне първи. А това ли е най-доброто място в България, Бургас, където може да се кара кайтсърф, независимо в какви класове? Да, в България специално Бургаския залив е един от най-ветровитите по нашето Черноморие. Кара се и надолу по Южно Черноморие, Лозенец, също във Варна по-слабо карат, но Бургаския залив е най-ветровитията. На нас не трябва вятър и тук е перфектно, просто голям залив, духа. А има ли все повече млади хора, които да се ориентират към този спорт? Има, да. Напоследък доста се популяризира спорта и наблюдава се така повишение на интереса от младите. Даже и от много младите. Имам предвид под 14 годишна възраст. А към какво са ориентирани те повече? Към бързина ли търсят повече? Искат изпълнение ли да правят? Скокове? То си индивидуално. Всеки човек си има предпочитание и това е хубавото на този спорт, че има за всеки по нещо.